Здравейте! Намираме се в стопанството на фирма Сортови семена Свищов. Наш дългогодишен партньор и приятел закупил дискова брана Велес Агро модел Zevs Vertitil 6 метров, който е с тегло 11 000 кг, разположени на 6 метра работна ширина. Виждаме при тази дискова брана специфичното е, че имаме вертикална обработка на почвата с дискове вълнообразни, които са специфични за този тип обработка. Специфичното при тази дискова брана, че извършваме вертикална обработка на почвата без никакъв ъгъл на атака на диска. Вълнообразен, дебелина на диска 6 мм, общ брой 56 дискове на 6 метра работна ширина. Както виждате, работим в момента на царевично стърнище, което преди седмица максимум е пожънато. Добихме работна дълбочина 12-13 см обработка. Всички растителни остатъци са идеално, пак казвам, наситнени и са над земята, над почвата. Всичко отдолу е обработено. Имаме разположена сечка с ножове, шахматно, предната част, 4 реда дискове, колесар и след това металодисков валяк, който е най-подходящ за нашите тежки почви в България. Като мощност изисква 400 конски сили, тук сме с малко по-голям трактор. Развиваме скорост 20 км в час, дори и с 400 конски сили. И с едно минаване ние подготвяме почвата идеално за сеитба на пшеница. Не се колебайте да ни потърсите. При въпроси може да се обърнете към нас. Ние сме винаги близо до вас.